Лична реакция, оказвайки един синергиен, отрицателен синергиен ефект. Нападенията на ислямистите, ситуацията с гръцкия дълг, задълбочаването на противоречията и провалът изцяло на мултикултуралистския модел, този порочен навик да се живее назаем, наред с укрепването на скептиците и евроскептиците, говорят за това, че проектът на Европейския съюз, сегашния му вид, на фона на тоталната политическа доминация на щатите и англосаксонската ос, се нуждае от сериозна корекция. В рамките на сега съществуващия модел, обаче това едва ли е възможно. За това остава сега само сценарият с взривяването на тази конструкция. Въпросът е само по кой точно модел ще се осъществи взривяването на сегашния модел. По англосаксонски или по германски. Възможна е една стабилизация на Европейския съюз на най-високо равнище, само ако от Съюза бъдат изтласкани най-проблемните региони, като Гърция, Балканските държави и Прибалтика, които не разполагат дори с теоретична възможност да се стабилизират нито в рамките на първия, нито на втория от разгледаните варианти, а директно отиват към третия, който е свързан с сериозен риск от избухването в Южна Европа на граждански или дори на религиозни войни, включително с елемента на варианта Ислямска държава и Европейски халифат. При всеки сценарий обаче, икономическата целесъобразност диктува необходимостта от тясно сближаване на Европейския съюз с евроазиатското пространство и на първо място с Русия. И това става дума не само за икономическо, а и за политическо и дори етнокултурно сближаване. Самата инерция на геополитическото мислене обаче продължава да тласка Европа към евроцентричния модел, като Русия, Китай и БРИКС се възприемат, както и Латинска Америка, се възприемат като някакви второстепенни субекти, които по презумпция следва да следват европейското превъзходство и да бъдат източник на печалби за Европа. Очевидно това несъответствие между икономическите и политическите линии е основният източник на заплахи за бъдещия съюз. При това съвършено нов тип заплаха възниква, която не е съществувала. Не става дума само за поредния конфликт в Европа. Това няма да бъде дори поредния много голям конфликт от типа на 100-годишната война или разпадането на Римската империя. Днес Европа за първи път, дори от момента, когато през 711 година стартира така наречената конкиста от мащабното завоюване на Иберийския полуостров от мюсюлманите, т.е. за първи път от над 1300 години насам, ще бъде изправена Европа през заплахата от пълното си изчезване като самобитна цивилизация. По това време вестготите губят само Испания, чието отвоюване, реконкистата отнема почти 800 години. Сега обаче европейците рискуват да загубят цяла Европа, при това едва ли ще се намери кой да я отвоюва обратно. И накрая само за секунди... Помоля да свърши. Защото иначе ние рискуваме пък ние да загубим тук времето за дискусия. Не покажи реконкистата. Само последния кадър да покажа как германският гражданин си представя бъдещето на Германия, включително бъдещето на Европа. Не се вижда на екрана. Аз предлагам в рамките на времето за дискусия да видим този интересен кадър. Благодаря на доцент Сивов. Натрупаха се нови аргументи към евроскептицизма. Със сигурност ще трябва да намерим повече време за дискутиране на тази проблематика. Сега давам си думата за доклада, който съм подготвил. Този доклад носи названието Евроскептицизмът и теоремата на Томас. В първата част ще се опитам да очертая и да фокусирам вниманието и върху няколко от причините, които според мен предизвикват възхода на
на евроскептицизма, след което ще се опитам да развия тезата, че евроскептицизмът е не просто плод на кризите, през които преминава Европейския съюз, но самият той се оказва, според мен, най-силният фактор за тази криза или за този комплекс от кризи. За тази цел ще ми послужи теоремата на Томас, бащата на Чикагската социологическа школа. И така, евроскептицизма не е нито ново, нито хомогенно политическо явление. Политическите историци фиксират първите му прояви през 70-те години на миналия век. Той бележи спадове и възходи през тези 50-60 години, но никога до сега не е бил така мощен, влиятелен и активен, както през последните 7-8 години. Накратко казано, евроскептицизма е политическо и социално движение, в основата на което лежи съмнението и безверието, че Европейския съюз е вярното решение на проблемите на европейците. Няколко са факторите, които, струва ми се, предизвикват нарастването на вълната на евроскептицизма в последно време. Първо, ерозията на историческата памет. Второ, национализмът. И трето, кризите, на които е подложен в момента Европейския съюз. Всяка една от тези причини или тези фактори заслужава специален анализ, но в случая, поради краткото време, само ще ги маркирам. И така, една от опорите на евроскептицизма се корени в особеностите на историческата памет на днешните европейци. Когато хората живеят добре, не е трудно доброто да се окаже без родители. През последните 6 десетилетия Западна Европа живее без войни и в държави на благоденствието. Никога преди не е било така. Цялата европейска история няма друг толкова дълъг период на континентален мир. Едва ли някой се съмнява, че основната заслуга за този мирен и като цяло богат живот се дължи на европейската интеграция, която направи народите едновременно взаимозависими и заедно с това солидарни помежду си. Днешните европейски граждани обаче, които в огромното си мнозинство не познават нито войните, нито окупацията, нито Холокоста, нито нацистските и комунистическите диктатури, нито нищетата на 40-те и 50-те години, възприемат мира като някакво естествено, като саморазбиращо се състояние. За тях, а за нас също, мирът е сякаш природно явление. Обратно, поколенията от първата половина на миналия век, в чиято персонална памет са били вградени катаклизмите на няколко войни и на унищожителните тоталитарни режими, са си давали ясна сметка, че е заслугата да живеят в мир, и това разбиране е било в основата на мотивацията им да предприемат и да подкрепят европейската интеграция. Историческата памет обаче е несправедлива памет. Тя съди за миналото с различни машини. Паметта не е хронология. Паметта за онова, за което човек има личен спомен, е различна от паметта за миналото, което само исторически е в отношение към настоящето. Човек няма власт на дългото време, както казваше Бордел, защото няма лични спомени за него. Друга е ситуацията, когато историята е разположена в рамките на един живот, на собствения живот.